Хеати Морнинг продължава. Повече от година вкъщи открихме ли отговорите в себе си и успяхме ли да се научим да живеем безконфликтно в семейството? Промени ли се гледната ни точка за живота извън ограниченията? Ще разговарям с Камелия Тодорова, психолог. Удоволствие е да бъдете за първи път в студиото на Хеати Морнинг. Здравейте! Здравейте! Да започнем с това. Предизвикателствата на времето, в което живеем, особено в последната вече повече от година, няма как да не кажем, че това затваряне вкъщи със сигурност вероятно е изострило конфликтите, особено в семействата. Преоткриване, опознаване или натоварване се случи по-скоро между партньорите. Знам, че няма как да се обобщи, но какви са вашите наблюдения, може би сред вашите клиенти? Да, основно сред моите клиенти, разбира се, и в личен план. Ами, преоткриване със сигурност, тъй като това е някаква рязка промяна, която се наложи на всички нас да преживеем, и тя много ни провокира определено, така че ако говорим и в контекста на семейството и на партньорските отношения, много хора имаха възможност да се преоткрият, да се опознаят повече, да си позволят да са по-автентични. Също така обаче си мислят, че там където имало някакви по-непреодолими конфликти, те много силно започнаха да се преживяват от хората, които са в такъв тип връзка. Разбира се, за някой това беше и повод, като че ли вече то продължава повече от година, да започнат пък по друг начин да взаимодействат помежду си, да си позволяват много по-различни неща, които досега не са си позволявали, бъдейки свободни като личност по друг начин, защото за някой това е свобода, за други може да е затвор, но за някой това да се откъснат от един 12-13 часов работен ден, например, допринася за друг тип взаимоотношения вкъщи с партньора, с децата. Какви са най-честите въпроси, които ви задаваха през последната година? Които задаваха моите клиенти към мен ли? Може би те си задаваха към себе си, не към мен, нали? В моята работа по-скоро се стремим да питат себе си разни неща и да изследват и да търсят отговори за себе си. Ами, питаха се какво е да не мога да планирам. Например, контролиращите хора, те бяха и са много уязвими, защото за един човек, който е свикнал да има преживяването, че има контрол над всичко, над здравето, над работата, над плановете на следващата една година, над ежедневието, това е огромен стрес, да не можеш да планираш утре, да не знаеш и да се сблъскаш с една всъщност реалност, но с това, че нямаме контрол над утре, никой не може да ни обещае щастие и здраве, колкото и да ни се иска това нещо. Така че тези такъв тип хора бяха много провокирани, те много се питаха как да се справя, има ли смисъл, какво мога да направя, или започнаха някои от тях повече да акцентират върху неща, които могат да контролират, просто защото имат тази потребност да го правят. Естествено, в личен план хората си зададоха много въпроси, свързани с семейството, защото наистина силно усетиха и опознаха чувства и емоции на своите деца и на своите партньори, които може би не са си давали пространството и времето до сега да помислят за тях. Преди малко казахте непреодолими различия, такива дълбоки проблеми в връзката, които може би още повече са изпъкнали на фона на пандемията. Кои са тези проблеми, които е толкова трудно да бъдат преодолени, когато не говорим за изневяра или за агресия в семейството, например? Струва ни се, че всичко друго може да бъде преодоляно. То може да бъде преодоляно, ако и двете страни имат желанието за това и вярват в своята връзка. Ако често казвам, че едно от непреодолимите неща е, то може да бъде преодоляно, пак казвам, ако хората имат желание, но неуважението, недоверието и това хората да се чувстват равнопоставени в своята връзка, да се усещат, че единия е над другия, че единия вечно решава, че само единия носи отговорност за разни неща, а другия не. Това тогава трудно се излиза от това, ако нямат желание и двамата да го направят. И единия е нещастен всъщност в такива отношения. Какви са вашите впечатления? Вярно ли е, че в една връзка винаги единият обича повече? И може ли това пък да не бъде лошо, т.е. да бъде в полза на конструктивната връзка? Със сигурност има хора, които разменя своите роли. Понякога един я обича повече, понякога други обича повече. Не съм сигурна доколко може да се измери и доколко е непреодолимо, ако един я обича повече, но пак казвам, ако има някой, който много често в моята практика срещам при двойките така нареченото, аз го
Аз го наричам малко като командване, като заповядване, като позволяване, когато единия позволява на другия, не съм сигурна това дали са взаимоотношения, дали става въпрос за тази равнопоставеност. И тогава не съм сигурна доколко някой не стои там, защото е зависим от желанието си да бъде приет, да бъде обичан, да не е самотен. И мисля, че тогава е малко по-трудно това да бъдат едни дългосрочни отношения, които да носят щастие всъщност. Може ли да се преодолее и този етап от връзката, ако е само етап, когато е загубено уважението от един или от другия? Вярвам, че може. Много неща съм виждала да преодоляваме хората. Но мисля, че когато това е ценност и за двамата еднакво значима, тогава може. Можем ли да говорим за най-засегнатото поколение от COVID-19? Питам ви, тъй като вие работите с деца. Ами да, децата определено за тях това се отразява много силно. Имаше момент, в който те самите и продължават. Много често чувам думата затвор от тях. Буквално, просто това. Затвор. Чувствам се като затворник, усещам се в затвор, рисуват ми клетки, избират ми такива, тъй като според едни методи работи различни, избират картинки, свързани с затвори. Това има преживяването, когато става дума за училище, за тях самите, за взаимоотношенията им в семейството, затвор е тяхното преживяване и наистина за тях е много трудно. Аз го виждам, тъй като доста прекарвам време с тях и си давам сметка за нещо, не знам колко сте се замислили за това, че ние, въпреки че и за нас е предизвикателство тази ситуация, но си имаме доста варианти да разпускаме и да бягаме от... Тоест да се спасяваме по някакъв начин. Било то дори с чаша вино, с разговор с приятел, с това да си спортуваме вкъщи, само че те не могат да говорят по телефона с приятел и по този начин да си наваксат социалното. За тях играта и социалния контакт в тази възраст до тинейджерството е най-основното нещо, чрез което те си изразяват вътрешния свят, преработват си своите вътрешни конфликти, защото, пак казвам, ние го правим по доста други начини, когато пораснем, а те го правят основно така и това им е отнето до голяма степен в момента. Преди време слушах ваш колега, който каза обаче, че се наблюдава и обратния феномен. Децата, които вече не искат да се върнат в училище, вече не искат да са сред своите съученици, вие присъединявате ли се към това мнение? Разбира се, тези, които по някакъв начин се преживяват като аутсайдери, за които е трудно свързването с останалите, е много комфортно да са вкъщи, много е комфортно да се оттеглят. Само, че всъщност точно това е работата както на училището, така и на разни спортове, групови занимания, неща свързани с моята работа, да провокираме децата да започнат да се адаптират, да им създаваме условия да се адаптират, защото живота изисква след това такова социализиране и за тях стана удобно и комфортно да се изолират по този начин. Им е много по-трудно да се върнат сега, защото усетиха точно комфорта на това, никой да не ги дразни, никой да не ги тормози, да са си вкъщи по цял ден или пък да са близо до мама. Това също е много сериозна тема за отделянето на децата от майката основно и от семейството. Така че такъв тип деца за тях сега е предизвикателство това връщане. По-самотни ли станаха децата, дори по-гневни станаха ли от това затваряне вкъщи? Не знам за по-гневни. Отразява им се определено изолацията дори на знанията. При тях така или иначе идеята е да са по-трайни знанията и дори една ваканция сама по себе си обикновено ги разклаща. А камо ли тази цяла учебна година, дори предишната, това води след себе си пък доста неуверености за деца, които така или иначе има един голям спектър от деца с обучителни затруднения, които имат необходимост да много повече усилия да полагат. За тях това също е голямо предизвикателство. Ученето онлайн за едно дете, което има, например, дислексия или някакво друго обучително затруднение, просто е огромно предизвикателство и в тази криза доста неравно стана съревнованието, дори заради това, че има деца, които им помагат родители, баби, дядовци, има такива, които абсолютно сами трябва да се справят и то в първи клас, да седат пред този монитор абсолютно сами, да се мютват сами, понякога пропускат цели часове, аз съм имала деца в криза, че са пропуснали днешния час, плачат, страх ги е, биват провокирани по различни начини, така че за тъга и за стрес и за неувереност определено бих казала, че е предпоставка тази ситуация. Доколкото разбирам, говорим по-скоро за децата, които са на възраст между 7 и 10 години, за начален курс. Какво бихме казали за тинейджерите, за тези, за които годината и тази и миналата също се оказа много различна от всичко, което познаваха преди това. Те пък са в една трудна възраст.
Някой може да им е харесало в момента това, че няма училище. Нали? Често това е фокуса, просто има училище, няма училище. Много по-лесно могат да се измъкват от разни неща, но бих се обезпокоила определено за всичко свързано с изобщо с ритъма на училището и все пак някакъв досег до авторитет и до уважението на учителя, което съвсем по този начин го няма. До това, че родителите съвсем не могат да упражнят никакъв контрол в една такава ситуация и там, където говорим за употреба на разни забранени вещества или за разни вечерни часове и така нататък, предполагам, че отново има момент на затруднение в родителите, понякога и в самите деца. Всичко свързано с техните любими хобита и преживявания на тях също им се отразява, разни групови занимания и така нататък. Със сигурност това много им липсва, както и на възрастните. А това твърде често говорене за COVID, обществото, което изцяло е стагнирано дори в някакви моменти от страх за тези вълни, за които говорим, първа, втора, трета, влизаме от тях, излизаме. Аз още в началото много сериозно говорих, особено с по-тревожните и по-контролиращите ми клиенти, за това да си подбират медиите, да се ограничат до една или две медии, които да следят и то да го правят един-два пъти дневно, доколкото могат децата да не са свидетели, особено по-малките, на това нещо, защото то много ни влияе и в един момент не е нужно. И тук пак стигаме до контрола. Ако прочетем всичко, ще успеем ли да се защитим, ако има абсолютно пълната информация? И това много пречи на хората, така че смятам, че е много важно да има така, да се пазим и, както казвам, хигиена малко свързана с това какво гледаме и какво не, защото няма как да не ни влияе. Много влияе. Много от моите клиенти усещам, че след прекарването на COVID, това не е, те казват, не е като другите болести. Има дори един срам, някой от тях се срамуват да кажат, че са болни. Да, страх ги е, чудят се, чувстват се виновни. Другото е вината, кого съм заразил, кого не съм, колко съм безотговорен. Децата също в един момент се свързваха и много се назоваваха като преносители, като виновници за нещо. Нали? Те ще заразят баба и дядо, те ни заразяват нас. Това също много повлия, защото имаше един момент, в който децата, те ни заразяват. Нали? Мисля, че това също им се отрази. Чувала съм ги да говоря за себе си точно така. Ние сега няма да ходим при баба и дядо, защото ние ще ги разборем, ние ще пренесем болестта. Вие работите с така наречената психодрама. Това е терапевтичен метод. На кого помагате чрез него? Само за деца ли или за възрастни? Той по принцип е за възрастни, но има го този метод и за деца. Малко по-различен е. В основата на психодрамата всъщност е повече стои преживяването, не толкова мисленето, а пък след като преживеем, влиза се в различни роли, които могат да са свързани с наши ситуации, с наши конфликти, например, или пък да влезем в ролята на някой друг човек от групата, тъй като става дума за групова психотерапия. И влизайки в тези роли, имаме възможност и да експериментираме, и да видим отстрани, и да чуем обратна връзка от различни хора, което понякога е много полезно. И ни провокира да изследваме, да търсим, да се опознаваме, да бъдем по-автентични, да проверяваме какво ще стане, когато кажем да, как ще реагират другите, когато кажем не, или когато си позволим нещо, когато забраним някакъв тип поведение. За децата пък това е свързано с игри, но не е толкова случайни. Те го преживяват като игра, но ролята на водещия в случая е отново да ги подкрепи в една защитена среда, да взаимодействайки си, да се научат да експериментират, да си заявяват границите и те дори в една проста игра, правейки си територия някаква, къщички, да се научиш да имаш правила за твоята къщичка, да кажеш когато спя, няма да влизаш, или искам да се почука, когато влезнеш, или пък да не тропаш, когато влезеш в чужда къщичка, да я пазиш. Това всъщност ние възрастните понякога не го правим. Навлизаме в личното пространство на някой и не го пазим, или пък позволяваме да навлизат в нещо, защото се срамуваме да кажем не, до тук спри. И когато се учат на това от малки, става много по-естествено, когато порастват. И мисля, че това е едно от нещата, които ни прави щастливи и пълноценни. А какво могат родителите да научат за себе си и за децата си чрез този метод? Те са много важна част от моята работа. Когато работя с едно дете, аз страшно много работя с родители, особено колкото по-малко е то. Постоянно им давам обратна връзка и заедно търсим причините за разликата в поведението на децата, защото те казват вкъщи, то примерно не подрежда, как така при тебе се подрежда, как теб не те прекъсва, защо мен постоянно ме прекъсва, защо вкъщи е толкова тъжно или нещо друго. Пък като в момента, в който затворят примерно вратата на моя кабинет и детето спира да плаче и се оказва, че може без мама или без тата.
нещата. Нали? Коментираме много какви са причините и защо сега при мен прави така, при вас така. Това не е, защото аз съм гениална и имам някаква вълшебна пръчка, а защото имат някаква трудност и детето усеща тази трудност и заедно търсим как тази трудност да бъде преодоляна и какви са причините за нея. Може ли несъзнателно родителят да изградил такива трудности, да изградил бариери между себе си и детето? Разбира се, работата, когато консултирам родители, много е свързана с това да видим защо. Защото на много хора, естествено, на много родители, темата им е, аз не мога да бъда авторитет, да поставям хубаво правилата. Ама има различни причини. За някои причината е свързана с това, че, например, не могат, очакват само бащата да прави това. За други причината може да бъде, че те самите са били много строго възпитавани и сега искат да са много добри родители. За трети може да бъде вината, че по цял ден работят и като се прибират, не им се иска да сега правила ли да се разправям тук с някакви, нали, с строгата част на отношенията, искат да са добри. И търсим първо каква е причината нещо да им е трудно и след това вече как то да не бъде толкова трудно, защото всяко едно от тези неща бих казала, че е несъзнавано. Едва ли някой родител съзнавано ще тръгне в посока, която да не удовлетворява и него и детето. Много ви благодаря за този интересен разговор. Надявам се, че отново ще ни гостувате, защото останах още много незададени въпроси и теми. Много благодаря и аз. Благодаря, че отново избрахте Healthy Morning и Code Health TV. Аз съм Неда Василева. За да сте информирани за всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.